Среднощният екшън се е разиграл в ето този хотел в Слънчев бряг, където 27-годишният англичанин Дани Джеймс Нот безпричинно преби 68-годишен инвалид от Шотландия. Последвалият арест е бил като каскада във филмова продукция, тъй като, видимо, нетрезвият Дани е скачал от тераса на тераса, за да избяга от полицията. Пострадали са и двама души от персонала на хотела. Пострадали са две лица от персонала на хотела и един турист, който сте видяли вероятно на видеоматериала, 60-годишен англичанин, видимо инвалид, предвижда се с бастун. Няма някакви реални видими причини за тези и хулигански действия и действия против телесната неприкосновеност. Прокуратурата ще настоява за ефективна присъда. Това стана ясно след изказване на ръководителят на апелативната прокуратура Любомир Петров по повод жестокото нападение. Обвинителят се закани, че няма да толерира подобни деяния. Абсолютно нетърпими ще бъдем. Наказанието, което е предвидено, вероятно ще бъде и по-тежко, за сега е хулиганство и лека телесна повреда по хулигански побуди. Но тъй като са множество деяния, няма как да стане както с Шведа, по 78-а да мине с злоба. При доказаност наказанието ще бъде лишаване от свобода. Дани Джеймс е бил на почивка в морския курорт с майка си. На кадрите се виждат неуспешните опити на жената да овладее агресивният пристъп на сина си. В момента младият мъж се намира в ареста за 72 часа. Взета му е кръв за анализ, като разследващите ще търсят наркотици или алкохол.